трапеза на гости на Благоевград за втора поредна година, 21 май, празникът на града. Отново, за втора година, имаме представители от Гоце Дечев от професионалната гимназия. Ще помоля един по един те да се представят, да кажат откъде са, какво ги доведе тук и какво ще ни покажат. Добър ден, Борис Канатов. От град Гоце Делчев. Училище е професионална гимназия по механизация на селското стопанство Пейо Крачолов-Яворов. С паралелка за... паралелка готвачи. Чудесно. Какво ще ни приготвите днес? За предастие домати шмеркезе. Как за... се приготвяте? Ами доматите се издълбават, след което шмеркезето се прибавя чесън и копър, прибавят се издълбаните вътрешности на доматите и се слагат вътре. Добре, а след това за основно? За основно ще приготвим неврокопска мозайка. Тя се приготвя по следния начин. Каймата се омесва с едно яйце, овкусава се. След това се добавят нарязани краставички, моркови, варени яйца. Пак се омесва и се слага форма за кекс. Чудесно! А какво правиш сега? За десерт правим палачинки с катък. Чудесно! Ще ги опитаме тях. Да ни представиш твоите съученици. Ами да, това е... Георги Митков. Здравей, Георги, да ни кажеш нещо интересно за вашата гимназия. Ами да, днеска е голям и хубав ден, прекрасен. Мисля, че ще се представим чудесно нашата гимназия и се надяваме да спечелим. Този... Ами това е, няма какво друго. Печалбата е любовта на всички наши зрители и това, че с вашето присъствие ние ще работим за запазване на кулинарните традиции, нали така? Да. Ами... Да ми кажеш този зелен лук за какво е? Този зелен лук ще го използваме за да може да вързим, палачинките. Но първо ще го бланшираме, да, в вряла вода за няколко секунди. След това ще го изстудиме, за да омекне и така по-лесно да се връзват палачинките. Чудесно. Представи другите твои съученици. Това е моят съученик Велко Шонтов. Той е също така много един, много добър, така да кажа, бъдещ готвач. Ами той ще ви разкаже по-обширно за... ми за това, дето правиме. За... Здравей, Велко, какво правиш? Да, режа моркови за гарнитурата. Ще ги правя и на лентички, пак да украсиме мозайката. И така. От кой клас си ти? 11-я. Добре, какво ви доведе тук днес? За да участваме в пъстата трапеза и да и в фестивала. Добре, благодаря. След малко ще видим какво ще ни приготвите.
Мерказа на гости на Благоевград за втора година на празника на града. Сме на площада на общината, където освен младите ученици има един наш добър приятел и добър познайник. Това е Стефан. Стефан от София, хотел Best Western, Expo Hotel. Здравей, кажи какво си ни приготвил днес. Здравейте, днес ви приготвих една салата Фантазия, която е много вкусна. Ще се изобилие от марули и от колбаси, пармезан, чери домат, беби моцарела, маслинки. Приготвил съм заек от тракийски, задушен с картофки, лук, морков, чушка и едно младо кокосово зайче. Също съм приготвил и задушени картофки с бекон, кисела краставичка. Също е много вкусно. Съм го изработил от кори от баница и от тесто. Съм го изпекал. Точно ще я да попитам тези хубави съда от какво са приготвени и ти ме изпревари. Това е битово приготвяне за механи, за изложение. Да ми разкажеш, откъде ти дойде идеята за този заек? Ами, доколкото знаех, че не се е било приготвил заек на пъста трапеза. Така е. И исках да ви изненадам с тази моя идея. Добре, благодаря ти за хубавата изненада. Предполагам, че е вкусна. Ние сега ще я опитаме. Да, заповядайте. Ето, че нашите гости от Гоце Делчев вече са готови с техните презентации. Да видим в крайна сметка на финала какво се е получило. Да ни кажеш отново какво имаме като представяне, училище, ястия и всичко. Значи, казвам се Борис Канатов от град Гоце Делчев. Съм уча в ПГ по МСС Пейо Яворов, професия готвач. Сега тук приготвихме ви като предястие домати с меркезе и палачинка с кътък за основно неврокопска мозайка и за десерт ябълки с мед. Добре, да кажем, че вие сте отбор А. Да. Добре. Отбор Б кой е? Ти ли си отбор Б? Ние сме отбор Б. Същото меню? Имаме също, да. Добре. Домати пълни с кътък, също така и палачинки, също пълни с тая смес. Нещо интересно да ми кажеш за тази мозайка? Ми, да кажем, тя е традиционна за нашия край и не знам какво друго да кажа за нея. А каква трябва да бъде гарнитурата? Има ли някакво значение? Ами, по избор, но трябва горе-долу да се впада с вкуса на мозайката. Тоест, какво сте ни препоръчали тук за гарнитура? Препоръчали сме картофи, малко моркови, краставички и домати. Тоест, сурови зеленчуци и малко сварени? Да. Как са вкусените? Ами, кой както иска. Някои, защото ги обичат по-солени, други ги обичат по-неовкусени. Кой както иска да си ги овкусява. Добре. Ами, сега можем ли да опитаме? Може да. Добре. Помоля да дойдете тук при мен за малка изненада. Да ми кажете първо кой е отбора, който е в тази част. Да. Как се казвате? Борис Канатов. Николай Джунов. Значи, журито така определи, че като вкус сте доста близки, но като визия, според нас, тази част е по-добре представена. Затова ви с още по-голям стимул
ви подаряваме по една книга, от която вие да се учите и да така експериментирате новите си така произведения, те първа, които ще започнете да правите. Благодаря. Благодаря много. Сега да ви се представите вие, кои бяхте? Велик Шонтов. Георги Митков. С малко, но все пак трябва да има победители. Затова за вас така един стимул, един вид като на чирака да продължавате да работите по една така рекламна дъска. Заповядайте. Честито. Те ги правеха. Виж колко. Ето, мога да теки.
А момче, пас, какво е напълно? Това е, и аз това се чудех. Това за нас е съвредени часи днес. Вкусни гозби, които вие виждате, днес ще имате възможност да разгледате, по-късно да дегустирате, а през това време ще мине жури. В състав Красимир Червенков, представител на асоциация Хлеб и хлебни изделия, Павел Стоянов Иванов, председател на Сдружение ресторантьорство, хотелиерство и туроператори, Владимир Иванов, младши експерт на община Благоевград, господин Павлин Петров, председател на асоциация Арис 7, и председател на днешното жури ще бъде господин Георги Скрижовски, заместник кмет на община Благоевград. Тъй като времето е доста топло, даваме ви възможност журито да може да мине през всички тези вкусни гозби, да ги оцени, да ги дегустира и да излъчат нашите победители, които ще ни представят на финала. Тук на този фестивал ние искаме да представим колорита на българското, на всичко онова, което ни създава усещане за принадлежност към една европейска нация, модерна, но с вековна традиция и хубави културни ценности. Искаме да изкажем нашите благодарности към община Благоевград, защото община Благоевград организира това чудесно събитие днес. Господин Паскалев, който е кмет на община Благоевград. Искам, докато нашето компетентно жури обикаля тази чудесна изложба, да ви съобщя, че на сцената, тук зад мен, през цялото време ще подкрепят тези прекрасни ястия, които вие виждате. Групи от близките села, региона, които ще ни забавляват и заедно ще се повеселим през цялото това време. Искам първо тук до мен да поканя децата от детска певческа група при читалище Иван Чаушки, село Логодаш, които ще ни изпълнят песните Диго Диго, Елено Еленчици и песен за Горна Джумая. Имате удоволствието да се потопим всъщност и в кулинарните изкушения, които ще бъдат приготвени в кухнята на нашия именит шеф Иванов. Ще видите демонстрация, която ще ни представят учениците от професионална гимназия по хотелиерство и ресторантьорство Пео Яворов, град Гоце Делчев. Сега ще дадем думата на тези млади таланти. Капчице, капчице, не стой душо, не стой душо, на брего, на брего, на брего, на брего, брег се рони, брег се рони, ке Ако паднам,
Девойчиня мори селянчиня, девойчиня мори селянчиня. Ороводи мамо сер без витра, чорбаджиска мори домакинска, чорбаджиска мори домакинска. Дзин, дзин, дзингали зайче тропа, опара катрак сомнала мина белила, медна уста мори нацървила, медна уста мори нацървила. Гайтан веги мамо навегила, равна снага мори нагиздила, равна снага мори нагиздила. Дзин, дзин, дзингали зайче тропа, опара катрак сомнала мина штрака. Опа и ху-ху оро игра, ратарай, ратарай, та нас буди. Оро игра като яре бица, снага кърши като мрена риба, снага кърши като мрена риба. С църни очи мен ме погледнува, с гайтан веги мори намигнува, с гайтан веги мори намигнува. Дзин, дзин, дзингали зайче тропа, опара катрак сонала минштрака. Опа и ху-ху оро игра, ратарай, ратарай, та нас буди. Ермен лио делио, ермен лио делио, дели на байре саире, троица млади дели, печену ягне ядея и руйну вино пиея. Ермен лио делио, купи си конче на вера, една вера без мера, шети го стану момена вода, конче му чини иляда, буче му чини два града, конче му чини иляда, буче му чини два града. Ермен лио делио, купи си конче на вера, една вера без мера, шести го стану момена вода. Јас ке ти купам свилено фастанче, до нема мино. Јас ке ти купам свилено фастанче, до нема мино. Тренда фјучето, кара карам фјучето, цвеќе берено не мирисано. Тренда фјучето, кара карам фјучето, цвеќе берено не мирисано. Јас ке ти купам шарено герданче, до нема мино. Јас ке ти купам шарено гирданче, до нема мино. Тренда фјучето, кара карам фјучето, цвеќе берено не мирисано. Тренда фјучето, кара карам фјучето, цвеќе берено не мирисано. Ако не ме земеш, ветру да те земе, до нема мино. Ако не ме земеш, ветру да те земе, до нема мино. Тренда фјучето, кара карам фјучето, цвеќе берено не мирисано. Тренда фјучето, кара карам фјучето, цвеќе берено не мирисано. Веќе ми се мале доле јаво.
искам да ви представя една дуетна песен с моя колега Здравко Мангаджиев за главната песен на нашия дуетен албум «Земи огин, запали ме!» Специален поздрав за мен на Белгора! Господин Скрижовски да дойде при мен. Госпожа Петрунка Цонева. Или представител от селото, ако има. Аплодисменти за госпожа Цонева. Следващата награда е за най-добра етновизия на щанд. Наградата е кафе-машина, а тази кафе-машина я печели Виолета Петрова. А тя е за цялото село. Село Бело Поле. Следващата награда е за оригинално представяне на рецепта и я печели Милка Костадинова. Наградата е сокоизтисквачка. Следващата награда я печели Христина Стоянова с автентична рецепта и наградата за Христина Стоянова е уред за гофрети. А тя е с автентична дреха. Thank you.
Следващата награда я печели Величка Стоянова с най-вкусното ястие и наградата, която тя печели, е уред за хот-дог. О, млад човек, виждаме към сцената да се отправя. Браво! Имаме достойни заместници на жените, които видяхте на изложбата. А голямата награда, извинявайте колеги, голямата награда печели Веселина Бойчева. Това е наградата на община Благоевград и е електричен тава за пица. Това е всъщност човека, който ще ни представи на национално ниво община Благоевград. Аплодисменти за Веселина Бойчева! Журито ще връчи още две поощрителни награди. Едната е от асоциация Арис, село Рилци, Василка Ваклинска с ястие спържа. Изненадаха ни. Честито! Следващата награда е от Иви Тал Консулт. Тя е от село Белополе, Емилия Радкова, с ястие Капама. Уважаема Милия Радкова, идва ли? Извинявайте, дълго е разстоянието до сцената. Честито на всички наградени и със здраве да си ползвате наградите. От страна на община Благоевград има подготвени грамоти, които ще бъдат раздадени на всички участници от кметовете и кметските наместници по села.
Стоя!